Здравейте и добре дошли! Радвам се, че сте тук, защото днес ще си говорим за нещо съвсем естествено и същевременно изключително мощно – силата на природата, събрана в няколко капки етерично масло. В свят, който сме свикнали да се обръщаме към фармацията, при всяка болка и неразположение, все повече хора търсят алтернативни начини да се върнат към природата и това не е отказ от науката, а допълване на това знание. Затова днес с Ивелина Желязкова, фармацевт магистър, човек, който познава добре синтетичните медикаменти, също така познава и възможностите на етеричните масла, ще си говорим за Дотера, марка, която се отличава със своята чистота, ефективност и научна основа. Иве, здравей, добре дошла и кажи каква тема си избрала за днес за нас. Здравей, Ками. Днес съм избрала да говорим за етерично масло от чайно дърво, тъй като това е маслото, което, ако се чудим откъде да почнем, ако се чудим кое масло първо да си вземем, това е маслото, което първо препоръчвам да си вземете, тъй като това е масло с много широк спектър на действие и масло, което може да го ползваме като първа помощ за много състояния. Затова а, като спешна помощ в нашата домашна аптечка, задължително препоръчвам да имаме етерично масло от чайно дърво на Вижда се. Дотера. Вижда се. Да, да. Защо го препоръчвам? Казвам, че за спешни ситуации може да се използва. Например, изгаряме се на котлона или порязваме се с ножа или изобщо порязваме се. Това е масло, което директно отваряте шишенцето и капвате на изгореното място или на порязаната рана, защото има силно антисептично действие, противовъзпалително действие, антибактериално действие, така че ще подпомогне да не ви се получи мехур на кожата при изгарянето, ще подпомогне да почисти раната, ако нямате някакъв друг дезинфектант в къщи, имате чайно дърво. Затова препоръчвам да си го носите дори и в дамската чанта, защото винаги по всяко място може да се случат тези инциденти, така че по една капчица директно върху самото порязване или рана може да се накапе за такъв антисептичен ефект и антибактериален, а също и да не се получат михури. Може в допълнение и с лавандулата. Лавандулата е второто такова масло, което може да се ползва и при тези две състояния, но ако нямате и от двете, дори едното би свършило работа. Така че доказано е, че чайното дърво то е много добре проучено и в фармацията, чрез клинични проучвания са правени за него, за самия химичен състав, съдържа алфа-пинени, съдържа цинеол и изключително този химичен състав води до това той да има много силно и противовирусно, и антибактериално действие, и противогъбичково. Това е един естествен такъв продукт, който може да се използва и срещу гъбички, и срещу вируси, и срещу бактерии. Доказани са чрез клинични проучвания точно тези свойства на чайното дърво. Затова в тази връзка може да го ползваме при първи симптоми на разболяване, защото знаете, вирусите, какъвто и да е вирус, паравирус, който хванем по въздушно-капков път, при първи симптоми на хрема, на гърло зачервено, чайното дърво е нещо, към което да посегнете. Как да го използваме? Първия начин е директно от шишенцето да си направите поне 10 дълбоки вдишвания, за да може хубаво да премине през дихателната система, през носа, като вдишвате. Това е първият и най-бърз начин да вдишваме етеричните масла. Така че едни хубави 10 вдишвания при първи симптоми на настинка и грип. Второто нещо, което може да направим, може да си направим ваничка на стъпалата с етерично масло от чайно дърво. Няколко капчици се капят чайно дърво върху сода и се слага в легенче краката. Стоите 15-20 минути
и те преминават през кожата. А отделно се изпарява от топлата вода и вие пак вдишвате тия изпарения на етеричното масло и също се оказва този противовирусен ефект. Ако не ви се занимава с ваничка на крака, другия начин може да директно да се втрие в стъпалата или в гръбнака, на гръбначния стълб. Пак с базово масло обаче. Каквото и базово масло да имате. Примерно аз имам бадемово масло за масаж на гърба. Намазвате си гърба с бадемово масло, капвате 2-3 капки етерично масло и разтривате гръбнака. И по този начин ще протектирате и ще унищожите този вирус, така че да не ви повали. Но трябва при етеричните масла при първи симптоми да се започне бързо и на често да се случва мазането. През 2 часа може да се маже стъпалата с по една-две капки етерично масло, но казвам преди това си сложете базово масло, хидратиращ крем може да е това базово масло, може да е бадемово масло, кокосово, жожоба, каквото масло имате в къщи, което да е за база и после да капнете една-две капчици на стъпалата. Това е при вирусни инфекции. Може да се прави също. Ако ни боли гърлото, ако нямате таблетки за гърло, може да се прави гаргара с него. Пак при болки в гърлото. Те могат да бъдат и от бактериална инфекция, и от вирусна инфекция. Ако е възпалено гърлото, казахме, чайното дърво има и противовъзпалителен ефект. Пак как правим гаргарата? Пак 1 до 2 капчици върху чайна лъжичка сода и в една чаша топла вода, 200 мл или хладка по-скоро вода и правите гаргара. Гаргарата също на 2-3 часа, т.е. на често да има контакт маслото с лигавицата на гърлото, за да може да оказва своя ефект и да убива бактерията или вируса, който е причинил това възпаление на гърлото. Така че това е при вируси. Може да се ползва и външно за мазане на синусите. Ако имаме хрема, синусите са тук на челото, тук отстрани. Тогава пък си правим ето такива 10 мл ролчета, вътре пак с базово масло, с чайно дърво и може да се комбинират и други масла вече вътре, които да имат ефект върху нашата хрема. И ето така само намазваме синусите и това също се прави на 2-3 часа, когато вече има симптоми. А ако искаме за профилактика, ако знаем, че ще ходим на място, където има много хора и някой може да е болен, може профилактично да се намажем преди това събитие, вечерта като се приберем пак 2 пъти за деня. Ако обаче имаме разболяване вече, трябва през 2 часа да се сещаме да си мажем външно синусите. Това, нали, при хрема. Така че той е първи помощник за вируси. За бактерии, ако говорим също, много, много бактерии се повлияват от чайното дърво, дори и бактерията, доказано пак чрез клинично проучване, дори бактерията Helicobacter pylori, която тя е една от основните причинители на язвата. Има много хора, които имат доказана такава бактерия и затова имат язва. При чайното дърво е такъв природен продукт, който може да се ползва при хора с доказан Helicobacter pylori, защото го убива. Там вече приемът е вътрешен, т.е. на лъжичка, с лъжичка мед се капва капчици и се приемат през устата. Само, че тук е една голяма удивителна. Това вътрешно приемане говоря единствено и само за маслото на дотера, защото казахме, че те имат GMP сертификат и този GMP сертификат доказва, че химичният състав в шишенцето, който е написан, е точно този. Тоест, тук знаем на дотера, като си погледнем отдолу номерчето и отворим, знаем, че вътре има 1,8 цинел, който е 4,75%, защото са направени точно химични анализи и знаем. Защо ни е важно да знаем, че е толкова проценти? Защото ако е в по-голям процент, ако е над 15% е на 8 цинела, той ще дразни лигавицата и тогава не трябва да се приема вътрешно. Тоест, ние като приемаме вътрешно, минава тая лигавица на устната кухина, на хранопровода, на храносмилателната система. Ако искаме ефекта да е добър и ефекта да е този, да убием
хеликобактер пилори в стомаха, тогава трябва да сме сигурни, че той 1,8 цинеол е в това малко количество, което означава, че дотера е така направила на нещата, че да бъде с меко действие за лигавицата ни. Това не важи за масла, такива, които са на друга фирма и нямат този сертификат. Сертификата гарантира, че процента на този ценел е точно толкова и той няма да дразни лигавицата. Затова е много важно, когато приемаме нали, маслото вътрешно, да знаем това нещо. За друго масло не препоръчвам да се приема вътрешно. Само ако има язва, за да се отбия хеликобактер пилори и там пак се пие по капчица. Съвсем малки количества. Не, има значение, нали, количество. Аз си записвам и слушам много внимателно. Обаче, какво трябва да направи човек, ако иска малко повече да разбере, ако иска, най-вероятно има и други рецепти, а пък ние сега нямаме време да съобщиме всичко. Как може да се свърже с теб? Как може мисъл, А, да зададе повече да, въпроси или за нещо друго, ако го интересува? ами, ако искате, който иска да дам конкретни рецепти, примерно ето за ролчето, което е за хрема, примерно кремче при екземи се прави с чайно дърво, при обриви. Който иска конкретни рецепти, може да се свържи с нас, като пише коментар, че желае а, конкретни рецепти, защото има значение и това колко е голямо детето или човека и капчиците масло са различни, концентрацията е различна, така че има специфика. И ако някой иска, със сигурност може да се свърже в нашия канал и да ни пише коментар, за да може м, да му помогнем конкретно. Също така, тъй като говорим само за маслата на дотера, може да си закупи от нас масла с отстъпка, тъй като ние ползваме отстъпка 25% от цената. Ако иначе влезете в сайта, ще са на друга цена. Ако ползвате нашият код за маслата, ние ще можем да помогнем с тази отстъпка и така ще може и безплатно да си получите и рецепти, които ви интересуват за вашия случай. Така че има ползи. Да, Иве, Да. аз си спомням, когато започнахме заедно да работим, ти ми препоръча няколко групи, в които има също така много информация, която може да е полезна, но разбира се, за да си в такава група, трябва да имаш и собствен такъв магазин, за да можеш да ползваш маслата. Да, просто когато хората решат, че искат да използват тези масла, когато искат да използват и да приложат тези рецепти, със сигурно, нали, ние сме на среща да помогнем, да им помогнем да ги регистрираме и така ще ползват и тази отстъпка и така ще имат достъп и до тези групи и до повече конкретни и точни рецепти. Защото казваме, че ако се ползват на дотера, ще имат тези добри ефекти. Но ако ползват и направят рецептата с някакви други масла, които не знаят точния химичен състав и са химични, а не са естествени, натурални, тогава даже може да се навредят и не е добре така да се ползват. Затова тук говорим само за маслата на дотера и препоръчваме да ползвате само тях. Ако искате да ги ползвате само тях, просто се възползвате от това, да се свържете с нас, за да ползвате нашата отстъпка на по-добри цени да си ги закупите. И ще имате и консултация от нас, която вече е напълно безплатна с конкретни и точни рецепти за ам, съответни проблеми, като примерно, ето, капки за нос може да се ползват за децата, т.е. Да се обтрива носния ход с клечка за уши, например. Се правят, има чудесна рецепта за капки за нос с чайно дърво, която ако обтриват сутрин и вечер нослетата на дечицата преди детска градина и след детска градина, наистина децата не се разболяват толкова често и не хващат, защото един вид е лигавицата на носа протектирана, защитена и този вирус той няма откъде да навлезе. Така че чайното дърво е такова масло, което може да се защитим от вируси и бактерии.
Също, ето тук споменах ви за кремче, което може да си направим с чайно дърво против екземи, против пъпчици, против акне, защото чайното дърво има, казахме, антибактериално и противовирусно действие. Акнето доста често е предизвикано от бактерии, така че когато се мажем, си мажем съответно пъпчицата, тушираме местата с пъпчици, с чайно дърво си направим кремче. Те много бързо тези пъпчици увяхват и се почиства кожата. И това е нещо, което може да използваме. Също друго приложение много добро е при херпес. Доста често на устните ни стават херпеси и директно мазането на чайно дърво при херпес, тук вече директно, без нищо да правим, от шишенцето, само е така слагате на пръстчето и директно мажете херпеса. И това нещо помага за 2-3 дена да изчезне този херпес, без нищо друго. Само директна употреба. Също е като един натурален дезодорант. Аз, например, го ползвам за това да, нали, подмишниците да не замирисваме, тъй като подмишниците миризмата лоша идва от бактериите по кожата. Тоест, първо си слагаме едно стикче. Аз ползвам и дотера, имат и стикчета. Ето го стикчето на дотера, което е без вредни химични съставки. Слагате първо едно стикче под мишниците и после капвате капчица етерично масло на ръката си и размазвате под мишницата. Това гарантира, че ще убиете бактериите по кожата и няма да има лоша миризма под мишниците и ще се защитите. Това защитава, тъй като там има и лимфни възли от вируси. Тоест, ние ако често това го правим всеки ден, не само, че ще имаме добра хигиена, но и ще ни е защита от вируси. Той ще се разболяваме по-рядко, защото това ще ни протектира, като влиза през лимфната система и кръвта и ще ни защитава от вируси. Ам, Общо взето много са нещата, които може да кажем за чайното дърво, но мисля, че това като за начало е достатъчно, тъй като Да, да, който се имат интересува, ще попита още. Да, Да? имат за домашно, имат нашите зрители да научат колко са ползите на чайното дърво и другия път ще се изпитваме. Да видим кой какво е научил. Аз си записах. Наистина, Иве, не очаквах, че са толкова много. Аз много ти Има и благодаря. още, но ще стане много дълго, така че може да направим и втори епизод, ако искате, за чайното дърво, да допълним още неща. Чудесно. Пишете, пишете и ако това е интересно за вас, ние искаме да сме полезни за вас, пишете ни. Ако ви е интересно, ще направим и втори епизод с Ивето. Иве, аз много ти благодаря. За мен беше супер ценна тази среща. Не предполагах, че чайното дърво е толкова полезно. Това според мен е най-добрият подарък, който може да подариме на всички наши близки. Един продукт, който може да им помогне поне за 15-20 неща. Така че Така е, да. възползвайте се, пишете ни, обадете се. Ние сме тук за вас и виждате, Ивето има толкова много информация. Ако тя не я споделя с вас и с мен също, аз се уча. Така че нека да се възползваме от нейните знания и тя продължава непрекъснато да попълва, така че очаквайте следващата ни среща, която, не знам, Ива, ти имаш ли представа, не сме говорили какво ще бъде следващия път или ще ни изненадаш другия път? Другата седмица може да направим второ видео, да продължим за чайното дърво, за да Чудесно. може Щом да има кажем толкова. още за него. Добре. Има още. Тогава очаквайте ни другата седмица с втора част. Желаем ви Да. здраве и всичко най-добро. Чао, хубав Чао! ден!